християнския свят. Днес, на радост и пробуждане, ми е особено приятно да ви кажа добре дошли. Добре дошли, уважаеми участници, драги учители, скъпи гости. Добре дошли на откриване на Националния форум Димитровград, българската столица на химията, организиран от Регионален инспекторат на образованието град Хасково, община Димитровград и професионална гимназия по химични и хранителни технологии, професор доктор Асен Златаров. Форумът е една от инициативите, свързани с отбелязването на 2011, Международната година на химията. Нейното мото «Химията – наш живот, наше бъдеще за нас, димитровградчани», е особено актуално, защото наистина животът ни е свързан с химията. Още веднъж добре дошли на всички! Гости на тържественото откриване на форума са госпожа Милена Дамянова, заместник министър на образованието, младежта и науката, господин Иво Димов, депутат от 41-то Народно събрание, госпожа Донка Стоянова, секретар на областната администрация Хасково, господин Иван Панайотов, началник регионален инспекторат по образованието град Хасково, господин Стефан Димитров, кмет на община Димитровград, професор доктор Албена Стоянова, Университет по хранителни технологии, доцент доктор инженер Коста Бушнаков, Хранително-технологичен и металургичен университет, Румяна Бушнакова, главен асистент Технологичен университет София, професор доктор Запрена Денкова, Университет по хранителни технологии, главен асистент доктор Елена Бояджиева, Софийски университет, доцент доктор Стефан Минев, Югозападен университет, и представители на бизнеса, регионалните експерти по природни науки и екология, област София, Илонка Славчева, и област Кърджали, Цвета Границка, директори на училища от Хасковска област, учители по химия от цялата страна, добре дошли! За всички вас предоставям думата на госпожа Милена Дамянова, заместник министър на образованието, младежта и науката, да открие Националният форум. Заповядайте. Уважаеми господин кмет, уважаеми госпожи и господа, скъпи ученици, скъпи учители и директори, за мен е чест и удоволствие да открия този форум. Няма друго място в България, където наистина да отбележим по-добре Международната година на химията. Изключително радващо е, че наистина тук има представители на висшите училища, има представители на бизнеса, представители и на училищата. Само по този начин наистина трябва да се случват нещата в образованието, трябва да се случват реформите в образованието. На тема професионално образование ние сме още от миналата седмица. В четвъртък в град Варна беше проведена панорамата на професионалното образование в България, където отново наистина имаше представители на бизнеса, представители на всички заинтересовани страни. Тази година бих казала, че екипа на Министерството
слага на почет професионалното образование в България. Разбирам, че тук има представители на други училища, в които се изучава химията и в които химията е на почет, но радващо е, че инициативата е именно на професионална гимназия, защото един от приоритетите на правителството е подобряване качеството на професионалното образование, подобряване качеството на човешките ресурси в България, за да имаме наистина една просперираща и развиваща се икономика. Радвам се още веднъж, че наистина сме заедно и се надявам, че заедно ще имаме възможността както да отбелязваме такива празници, които са изключително важни, такива инициативи, които са важни за това да покажем, че в българското образование се случват и хубави неща, че децата опладняват свободното си време с полезни дейности, каквито са такива форуми, каквито са извънкласните дейности. Надявам се наистина, че ще имаме възможността заедно да продължим реформите и да завършим заедно, да постигнем резултати, наистина добри резултати, като работим в екип, така че имам възможността сега и да ви поканя на дискусията, която ще се проведе след обяд в 2 часа по концепцията за новия закон за предучилищно и училищно образование. Разчитаме изключително много на вашата подкрепа и ви пожелавам много здраве, защото днес е поредния ден на Великден. Аз ви казвам Христос Воскресе и пожелавам много светлини, много здраве, много щастие, повече доброта и мир и спокойствие в душите, за да можем да завършим светлите дела, с които сме започнали. Благодаря ви. Искам да приветствам сред нас и госпожа Катя Чалъкова, председател на Общински съвет Димитровград. Добре дошли! Детско-вокално студио Таралежите с ръководител Емилия Тодорова ще се представят пред вас с песента Димитровград.